И нещо от поезията на Валери Петров също да ви прочита. Стихотворението се казва "Двамина". Видях как стояха двамина другари пред щанда с двете електрокитари. Китарите бяха с жици и копчета, другарите бяха по джинси, с джобчета. Китарите бяха червено лакирани, другарите бяха съвсем препарирани. И тъй предтезгяха, втрещени стояха, притиснали скули в мечта и уплаха, че двете китари ще са техни след време, че друг ще превари преди тях да ги вземе. И отсам, от другарите, и оттам, от китарите, течеше един диалог без слова. И беше тъй тъжно това, че заети с покупки на легла и юргани, ние отсъждаме строго какви хулигани. И не виждаме как взели своите китарки с половер на шията, в блузите ярки, те пробиват тавана и литват в небето. Високо. Високо там нейде, където Бог Армстронг им казва с прегракнал глас: "Хайде бе, де сте? Не можем без вас."